всички, аз съм Спарки и днес играем в Космикрафт. И мисля да играем Survival Games. О, не. Съгалив. Арена мраз. Тук влизам. Не! Няма. Влизам в рандом арена просто. Ей така. Супер. Не съм във водата. Ще притичам после само... Съгъва. Чуп. Мата няма никой. Ама аз ли съм? Да. Съгалив. Не аз какво правя? Те всички арени са за... Двама. Ай. В коя арена играем? В тая. Ела бе. Няма да гоня, бе. Не! Ай, влизай. Го може. Сега вот. Не почваме след 20 секунди. Пич! Ще трябва мрежа. Мисля да изигра тази и още една игра. Тежкия епизода и... Потом си допродължа. Това ще бъде минигеймс епизод. Нали смисъл... Поредите с минигеймс игри. Снимам най-различни игри в Майнкрафт, в Космикрафт. Най-различни. Ама извинявай, че посмърчавам, съм леко болен. Даже не леко, а направо. Не си болен. 6. Пич, трябва мреш! Мря ли? Ха-ха. Стига, пак ли в... Съгалив. Не обичам в тази арена и това е какво. Не, защо? Не искам да съм тук. Виж колко е бъдъл! Може да съм ръдна. Сега вот. Искам да почваме, че се задуша тук. Сега вот. Аре бе! Аз. Доспа ми се, докато чакам тук и гледам монитора на екрана. Майнкрафт се клати като... Да не пеем, защото ще има много хейтери. Обикновено да кажам живата истина, но не искам да намеквам нищо. Исках да кажа, че обикновено хейтерите отделят повече време, отколкото феновете да кажат да, хубаво е. Или пък да, добър си. Нищо не намеквам с това. Господ да ме благослови, аз ще чакам. Не де бе! Джизус, ще викам тук отгоре, ще дай съм с една грамотеца и... Его! Джизус, това е знак от Исус! Самах ли бе? Махай са! Де така? Да, край. Добре, изигравам още една игра, ако ме биете там, свършвам епизода. И голям фейл! Може и PvP после да играем в един сервер. Друг PvP. Кит PvP. Не кит. Да, кит. Влизам тук. Съгъво. Така.
Тук поне няма чакам, няма бъгове, няма нищо. Не, 100% хилят. Ай, газ! Олема. Ще бия в хета, пич. Умираш. Така. Благодаря ти за златните ябълки. Обичам те. И това е. Там. Да кажа, че само където е светкавицата, значи там има човек. Пеш... Сега влели от комина. Майко! Добре. Това беше от мен. Надявам се ви е харесал клипа или не, или както и да е. Следващия път се постара да нямам толкова фейлове и може да играем друга игра, PvP и така нататък. Абонирайте се, дайте положителен вод. Дайте едно да на клипа просто и без хейтване. Ай, чао!